Добре дошли в Urban Tides. Серия от епизоди, в които аз ще говоря директно по този начин, директен начин за градовете из България и по-скоро емоциите, които свързвам с самите градове. Не искам да задържам внимание твърде много на самия топик, понеже смятам, че просто ще го усетите като се заслушате в самите думи. И като за първи епизод няма по-подходящ град, според мен, с който е започнал от Варна, и темата любов. Темата любов, нещо много сериозно, нещо много вау. Реално погледнато, любовта за мен е нещо, което ме описва по много начини. Може да бъде усетено веднага след като човек се запознае с мен, че аз давам наистина много любов и обичам да давам любов. Да, много обичам. И реално го свързвам града с любовта по няколко различни причини. Едни от които са приятелствата, които успяват да изградя. Наистина много добри и сериозни приятелства, които държа до ден днешен много изкъсно. И реално мисля, че това започна 2018 година, когато беше един от първоначалните пъти, в които ходих в града и успях да го позная. Самата любов, която бива давана там, е много различна, поне спрямо това, което съм видял от остатъка от България. Хората са много по-човечни, много по-топли и мога да ти покажа тази любов чрез музика, чрез шегите им, чрез хумора им, чрез много различни начини. И да, това е една от главните връзки, която аз усещам всеки път, който отида в града. И това ми дава уют, един огромен уют, най-вече. Това чувство за вкъщи почна да нараства много всеки път, като отивах там. И то главно поради самия факт, че аз обикалям цял живот за хората, които го знаят. И винаги ми е било някакси много уютно там. Просто се чувстваш като вкъщи, имаш приятелите, имаш близки хора по някакъв начин. И да, както казах, любовта за самия град никога не е умирала и винаги е имало начин да я преоткрия там, което беше някакси красотата в самия град. И да, но за самата тема любов дълга е, широка е, няма правилен и грешен отговор спрямо това, което съм живял, това, което съм чул от хора. И да, опитвам се да преоткрия моята любов, да преоткрия как аз мога да я дам. Не знам дали винаги ми се е получавало, дали ще ми се получи точно така, как си го представям примерно сега в главата, но времето смятам, че ще покаже. Но да, интересно е, защото любовта, поне за мен, винаги беше свързана заедно с травми. Забелязал съм, че и при много други хора така. И не знам просто дали това е начинът, по който ние отвръщаме чрез травмите, ако сме ги излекували или не. И реално погледнато, самата любов може да бъде дадена по толкова много различни начини. Като започнем от романтичната част. Не винаги е нужно да е романтично. Не винаги е нужно да сме заключени в тази идея, че аз сега трябва да изляза с някой да я подаря роза. Според мен любовта е много по-дълбока от просто една роза или просто един малък жест, който някакси правиш, защото си казваш, че е правилно. И това не означава, че аз не го правя това нещо. Аз много обожавам да правя малки подаръци, но това, което се опитвам да кажа, е, че трябва да намерим
начин, по който да обичаме, и то е истински. И няма как да се научим да обичаме, ако не опознаем човека от среща. А това е пък още по-завъртяно. За да опознаеш човека от среща, трябва да познаеш себе си. Което малко или много казва или подсказва, че в края на краищата от самото ставане трябва да обичаш най-вече себе си. А днес е точно един такъв ден, в който просто осъзнавам някакви неща за себе си, обичаме така от време на време просто да се отзова малко на всичко, което е покрай мене, църквата отвънка, цветята ми, някакви такива малки неща и просто да се каже, аз съм много благодарен за това, къде се намирам, за това, през което съм живял. Благодарен съм. И да, трябва да сме благодарни за тези малки неща, за да видим по-големите, очевидно, но колкото казвам, че очевидно не винаги всъщност е, защото има хора, които цял живот това не го виждат. Не виждат и малката любов, която им бива давана от близки, приятели. Защото тя е много, много ценна. Скоро бях в Германия да посетя родителите ми и просто реших да припомня на майка ми как преди много, много години имаше една червена къса коса, която много отиваше и много описваше един такъв нейн период от живота. Просто й припомних и си казах, мамо, ти беше уникална. И просто почнах да й правя комплименти, сега няма да влизам в детайли, но почнах да й правя комплименти и не знам, това беше моят вид, по който аз описвах любовта към нея и някак си усмивката, която тя ми даде, беше всичко, от което имах нужда да видя. Не винаги трябва да има нещо в замяна. Така че правете ги тези малки жестове, не само към роднини, към приятели и към себе си. Защото любовта започва там. Осъзнал го даже след определени отношения, че не знам. Как да го започна, нали? Осъзнал след определени отношения с някого, че просто трябва да обичаме, но наистина трябва да се научим как. Много е лесно просто да даваш любов, очаквайки също нещо в замяна. И просто виждаш, че имаш едни очаквания и тези очаквания биват напълно сринати и то главно защото ти си набил един филм в главата. Не си набивайте филми. Бъдете наистина презент в момента с човека. И по този начин вече ще разберете какъв вид любов трябва да дадете. Или какви чувства трябва да покажете. И да. Не искам да плямпя твърде много за тази тема, защото мога да почна и да правя цял подкаст. Не искам да правя подкасти, хора. Това цялото нещо е просто наистина, защото смятам, че точно градове като Варна ме учат на много неща с всяко посещение. И съм научил още повече неща от други градове, от други места. Дали това ще са определени места или самия град, не е от огромно значение. Главно е всъщност да вземем нещо от всичко това. Все пак за какво купуваш тези билети към Италия? Нали? Така че пътувайте, вижте, вземете го, върнете се там, където си вие вкъщи и наистина работете над себе си. Така че да останете с усмивка на лицето в края. Much appreciated. Urban Tides. Това е наистина душевна серия, която просто смятам, че сега пасва много добре на това, къде се намирам, на това, което научавам и на това, което ще научите вие по пътя. Така че, much love!